Биофидбек подходът представлява набор от забавни игри инструменти, които помагат на детето да подобри умствената и физическата си работоспособност и го балансират емоционално. Докато на практика детето просто играе на компютърна игра, а сензори на пръстите отчитат в реално време какво се случва в тялото му. Как си избереш? Втората. Да. Какъв цвят? Че. Същия маршрут? И някой маршрут? Същи. Вече не е познавам. Всяка една промяна в емоционалното му състояние се визуализира от софтуера. Биофидбек учи детето на техники за саморегулация, изостряне на вниманието, оптимизира процесите в тялото, балансира взаимодействието между ум, емоции и физика и спомага да се придобият цялостни модели за справяне с различни житейски ситуации. Учи детето да запази по-добра концентрация в училище, на сцената или на спортната площадка, да остане спокойно и балансирано в стресова ситуация, да се възстановява бързо и волево след натоварване, трайно намалява напрежението, общото безпокойство и дава цялостно усещане за добър самоконтрол. Това пряко се отразява на самочувствието на детето, а оттам и на цялостното му представяне във всяка ежедневна ситуация. Ключово умение, което детето научава с биофидбек, е да диша правилно. За да се намери подходящото за дадено дете дишане, се извършва диагностична биофидбек процедура, която трае няколко минути. Пак ще виждам драго. Така ли? Виждаш в облаците дракони. Биофидбек методът е полезен при редовни домашни упражнения на здрави деца без специфичен проблем, но успешно се прилага и в комбинация с поведенчески и психотерапии, дори с фарматерапиите. Ефективен е за лечение на различни поведенчески и физиологични нарушения, дефицит на вниманието и хиперактивност, специфични трудности в обучението, епилепсия, заекване, депресии, зависимости, тревожност, проблеми с съня, хронична болка и други. Използва се от лекари, психолози, ерготерапевти, физиотерапевти, логопеди, спортисти, музиканти по цял свят, а вече и в кабинети на специалисти в България. Първа си! Първа си изцяло колко преди теб. Когато вникне в реакциите и сигналите, които тялото и умът му подават в различните ситуации, детето инстинктивно пренася това знание и умение в реалния живот. То знае какво се случва с него и как да реагира адекватно и без агресия. Пренася техниката от играта в ежедневни ситуации в семейството, в общуването с приятели и в училище. Биофидбек игрите не са загубени часове пред компютъра, а техника, която помага на детето да подобри представянето си в живота и в училище, и то по начин, който детето доброволно припознава като свой, чрез игра. Как се чувстваш, докато играеш? Едновременно трябва да мисля как да дишам и съм спокойна по дишането. Странно, нали? Да. По какво се различава тая игра от другите компютърни игри? Може би, че управляваш мисълта и когато се зарадваш, че примерно си седнал колко преди тях, всичко се нарушава веднага. Веднага се напрягаш. Да. Ема го виждаш веднага на екрана. Да. Но в крайна сметка си по-спокойно, отколкото да играеш на компютърна игра. О, да. Когато трябва да мисля как да спечеля. Тук е точно обратното. За да спечеля, трябва да мисля как да дишам. И да пускаш нещата да се случват само. Да. Като че ли е по-лесно. Да. Определено е по-лесно. Мислиш ли въобще докато играеш? За странични неща. Не мога да мисля за нищо. Ако мисля за нещо друго, всичко ми се оплита. Да. Да. Това значи, че помага да се изолираш от всякакви други мисли. Да. Чудесно. А като подишиш по този начин, както се научихме, как се чувстваш след това? И по-уравновесена, може би и по-спокойна.